Скъпа Лесли, аз съм тук, за да ти кажа, че в България чуваме, че отново си започнала с срещите. Вашата приемна майка страна се притеснява за вас. Радваме се, че най-накрая сте започнала да преследвате романтичните си интереси и мисля, че бихте могли да използвате малко помощ от българските си приятели. Ние знаем за този човек, Райан Арнолд, и бих искала да подчертая пред вас, че той никога не ви е водил на среща при Данис. Той смята, че си по-красива сега, дори отколкото когато сте живеели в родината на България. Не сме сигурни дали това е възможно. Той докосва лицето ти. Лесли, колко други мъже могат да масажират лице като господин Райан. И въпреки, че ти отне много молби, той все пак те заведе в обитавано духова гора. В допълнение към това, скъпа Лесли, ще ти кажа, че той ти изпраща закачлив текст на български. Колко други мъже на планетата биха направили това? Така че, Лесли, моля да слушате българските си приятели, когато ви казвам, просто гръбни този човек, докато можеш. Ако не го направите, тогава аз ще бъда на следващия самолет от София, за да го грабна за себе си.